Байден каза на Зеленски Путин, да, тегава работа. Верно! Човек, ебал си е майката? Не, айде, започваме, дайте да го гледаме това. Много скандално. Президент Байден introduces Ukraine, Зеленски с президент Путин. Скандално е това, скандално е. Слушай. Before, Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war. And we'll stand with them every single step of the way. That's what the compact says. Човек, това е едно от най-скандалните неща. Loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. Ай, как реагират? Америка, my friend, Америка. The laughing stock of the universe, my friend, Америка. Я да чуя как реагират. Нека да го чуем обаче пак. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we gotta worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. Усети се поне човек, да. Усети се. Никой от публиката не се усети. Не, напротив, те не могат да кажат нищо. В смисъл, то... Защо пласкат? Защото това е очакваното вече. А аз наистина не виждам как Байден си изкарва мандата без майтап. Първо се влушава. И второ, освен че се влушава, е напълно наясно, че се влушава. Защото всички около... Аз ти гарантирам, него го тъпчат с... смисъл... Всичките хапове. Тъпчат го с повече хапове, отколкото са тъпчили Хитлер накрая. В смисъл, той според мен, за да, съдейки от състоянието му, за да може да излезе и да говори, той трябва да е на всичкия пари и стимуланти, разбираш ли? Просто не мога да си представя алтернативен вариант. Той трябва да е на всичкия пари. Добре, как има хора, които биха го подкрепили? Не, хората не подкрепят него. Това, което трябва да разбереш, е, че той е кандидата на партията. Да, бе. В Америка има две големи партии. Имаш център лава, които са демократите, които са те, имаш център дясно. Само че Тръмп е дясно. Затова толкова се страхуват от Тръмп, защото той е много по-десен, отколкото. Да. Тръмп е много консервативен, много националист и много иска държавата да се грижи за външната търговия и да остави вътрешния бизнес, такъв какъвто е, да си се оправя сам. Тръмп ни трябва в България в момента. Трябва ни ето такъв политик като Тръмп, който е... Сега, няма нужда да бъде толкова консервативен, колкото Тръмп. Но съвсем спокойно мога да бъде еквивалентно десен в икономическата си политика. Това и трябва на България, според мен. И така, президента Байден, приветства президента Путин, качва се президента Зеленски и да видим той какво ще каже. Thank you so much. Това е страшен гаф, човек, страшен гаф. Thank you so much, Mr. President, dear our friends of Ukraine. Last year at the NATO summit in Vilnius, we took a very strong step with the G7 declaration. Много ми е Байден, Тръмп, VP. Джо Байден calls Donald Trump vice president during press conference. Да, слушай. Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. So let's start there. Number one. The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president. I beat him once, and I will beat him again. Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president. Тук не се усеща. Жал ми е да го гледам. Човек, и на мене ми е много жал. Защо демократите избират Байден? Демократите избират Байден, защото няма кой друг да изберат. Ето, примерно, Джонката на младини е живял в Уайоминг. Той не че е стар сега, но Джонката като тинейджер е живял в Уайоминг. В Уайоминг никой няма да гласува за Байден. Никой няма да гласува за Байден, гарантирам ви. Той човек е в политиката от 50 години, така е, да? Нито един глас няма да има там, да. Гаранция. Трябва да си ненормален. Имаше наскоро видео, където си говорят с студенти от Харвард. За кого ще гласуват. Човек, всички ще гласуват за Байден от Харвард. Което някакво не мога да го разбера. Там са млади образовани хора. И естествено, младите образовани хора са по-леви. Тенденциозно по-леви, отколкото иначе. Нали? Затова Кали гласува за демократите. Сам Фран е най
мястото, където най-ново се гласува за демократите, Сан Диего, Сакраменто, Ела, естествено, нали? Там Сан Хозе също се гласува много за Байден. Ню Йорк се гласува много за Байден, Чикаго в Илинойс се гласува много за демократите. И това е нормално, нали? Обаче, студентите в Харвард би трябвало ясно да разбират нещата. Човек, ти не можеш, няма как да гласуват с Байден без надеждата, че няма той да е президент. Смисъл, няма такъв вариант. Всеки ден става все по-невероятно Тръмп да не бъде президент. Повечето хора в Харвард са наследствено там. Не знам, човек. Не знам. Има хора, които казват, че няма да кажат за кого ще гласуват. Те очевидно ще гласуват за Тръмп. Обаче, това не мога да го разбера. Много ми е интересно българските студенти по какъв начин са настроени. От коя страна на центъра попадат? Бил Клинтън е по-млад от Джо Байден и Тръмп. Бил Клинтън, Джордж Буш, сина, и Тръмп са родени в през две седмици тримата, мисля, че. Значи, поправете ме, ако бъркам. Кенеди, Линдън Джонсън, как се казваше това с джуките? Джимми Картер, Рейган и Буш старши са родени на практика по едно и също време. Точно така. Кенеди, Линдън Джонсън, Джимми Картер, Рейган и Буш старши са родени по горе-долу едно и също време. И Бил Клинтън, Буш младши и Тръмп са родени по едно и също време. А пък Байдън е роден 42-а година, а Обама е по-млад. Обама, ако не се лъже, 69-та, нещо такова. 66-та, 7-8-та, 9-та, някъде там ми се върти. Обама е 62-та. Стига, бе. Мислех, че е малко по-млад. Да, верно, 61-та, лад. Мислех, че е по-късно роден, майбат. То просто стана президент 2008-та. 2008-та беше преди почти 20 години. Holy f***! 2008-та беше преди почти 20 години. Джонка 2008-та беше преди почти 20 години. Ама Джимито е жив. Да, Джимми Картер, мисля, че е на 100 години, е нещо такова, 99 години. Джимми Картер е на... Джимми Картер да е жив и здрав на 1 октомври ще стане на 100. Има шанса да стане първия столетник. Него жена му умря на миналата година, мисля, че. Да, 23-та година на 96. 19 ноември по време на Сабатона умря, да. Затова го помня. Но да, Джимми Картер е жив още. Джимми Картер е 24-та, Байден е 42-та. Ще стане на 100 да е жив и здрав. Ма той е в хоспис, ако не се лъжа в момента. Смисъл, много е зле по принцип Джимми Картер. Човек, той е бил президент през 70-те години. Бил е президент през 70-те години и е жив през 2024-та. Това е инсейн. Що не вкарват по-млади? Ами, добре, дай да разгледаме примера. Дай да разгледаме примера, който дадах преди малко. Първият истински следвоенен президент на САЩ е Кенеди. Франклин Рузвелт започва четвърти мандат по време на Втората световна война и непосредствено преди края на Втората световна война Франклин Рузвелт умира. След него Айзенхауър става президент, Дуайт Айзенхауър става президент и мисля, че след Айзенхауър президента е Кенеди. Така, Дуайт Айзенхауър е президент от 51 до 52. Значи има президент, Хари Труман, точно така, Хари Труман. Значи Хари Труман и Айзенхауър са родени, ако не се лъжа, и двамата са родени края на 19 век, да, 890-та. И прехвърлянето на поколението идва с Кенеди. След Кенеди, президент е Линдън Джонсън, ако не се лъжа, който изкарва мандат и половина, ако не се лъжа. И след Линдън Джонсън идва Ричард Никсън, който е вицето на Айзенхауър. И след Ричард Никсън е Джимми Картер. Джералд Форд изкарва един мандат, след него е Джимми Картер. И след Джимми Картер е Рейган, нали така? Точно така. И те са тези президенти, те 30 години са президентите, които са били войници през Втората световна война. Президентите по време на Студената война. Последният от тях е стария Буш и следващото прехвърляне на поколенията идва с Бил Клинтън, който става президент много млад. Не колкото Кенеди, но пак преди да навърши 50, Бил Клинтън става президент. И идеята е, че следващото прехвърляне на поколенията трябва да стане след тези избори сега. Тоест, горе-долу едно поколение управлява около 30 години. Изключението в момента са Байден и Тръмп, защото Байден и Тръмп са Greatest Generation, а тези всичките, Клинтън, Обама, Буш младши, са бумъри. Тоест, следващия президент на щатите вече трябва да бъде милениал. При кой президент беше виетнамската томбола? Линдън Джонсън. Даже имаше едно скандиране за Hey, Mr. President, how many kids did you kill today? Или нещо такова.
но по време на Линдън Джонсон е Виетнамската война. Така, Johnson's foreign policy prioritized containment of communism, including the ongoing Vietnam War. He launched a full-scale military intervention in the Southeast Asia, dramatically increasing the number of American military personnel deployed casualties sort among US soldiers and Vietnamese civilians. Lyndon Johnson е човека с Виетнам. Следващият президент на САЩ е Тейлор Суифт. Или скалата, изберете си. Или Мистер Бист. Или Мистер Бист. Вървим към идиокрацията, чат. Все повече и все повече вървим към идиокрацията. Ето, Джонсън е служил яко. Яко във войната. Командър World War II, Самуела. Кампейн. О, той се е бил в Тихоокеанския фронт. Аз съм за Алис Купър. Алис Купър, не е ли? Той 40 и някоя година. А той е 48, супер. Той е като набор на Тръмп. Няма да бъде работата. Виетнамската война е много интересна като тема за разговор. Човек, няма война, която е интересна като тема за разговор. Мани Майтапа, следващия ще е, или по-следващия ще е скалата. Той даже официално го е заявил. Скалата губи всеки ден фоловери в Инстаграм. Той си преба кампанията. Слави Клашера за президент на България. Гайс, няма да ви лъжа, аз мисля, че имам по-голям шанс да стана президент на България от Слави Клашера. Не ме дисреспектвайте. Добре, дайте изгледаме видеото на Джонката. Ще ви пусна тук субтитри, преведени на български. Biden's Big Boy Press Conference was an absolute disaster. Това е от днеска, нали? При 13 часа, да. And I think you'll see that some of our European friends are going to be curtailing their investment in Russia. I mean, in China. Oh, no. As long as China continues to have this indirect success help to Russia. No, wait, какво се случва? Telling their investment in Russia. I mean, in China. As long as China continues to have this indirect success help. Това като те пусне белото. Като те пусне белото, чат. To Russia in terms of being able to help their economy as well as help them in as a consequence that their... Човек, той наистина не може... Мислите му са толкова разхвърлени. Наистина не може да говори вече. Наблюдаваме залеза на един професионален политик, добър държавник и администратор, тъжно е. Добър сенатор. Ability to fight in Ukraine. Come on, think. We've had some discussions over the past few days with your press secretary about the question of health exams, and you said you take a cognitive test every day in this job. Are you open to taking another physical or test before the election? Governor Whitmer of Michigan, for instance, said it wouldn't hurt to take a test. Well, look, two things. One, човек, безумно е, че въобще се, че въобще седи на дневен ред този човек да бъде още 4 години президент напред. Байден сега и Байден като вице на Обама е толкова различно, човек. Байден сега и Байден първите си 2 години от мандата е толкова различно. Taken three significant and intense neurological exams by a neurologist. Много е тъжно това нещо, което се случва. In each case as recent as February. And they say I'm in good shape. Okay? I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she's not qualified to be president. Човек, и тъшака е, че те ще му го покажат това нещо и той въобще няма да помни, че е водил тази пресконференция. Много е тъжно това нещо. A ceasefire and get those. And by the way, look at the numbers in Israel. I mean, I my numbers are better in Israel than they are here. But then again, they're better than a lot of other people here too. But anyway. Какво каза? Човек, това звучи като кофти AI, дори не се ебавам. Това съм аз като трябва да представам презентация пред класа, заеби тази работа. Ужасна работа е това. Горкия човек, защо го мъчат бе човек? Просто да го пенсионират. Не може. Демократите се преебаха и се преебаха много. Издигнаха го, защото беше единственият човек, който може да победи Тръмп. По някакъв начин изборите ги спечели той. И сега, 4 години по-късно, много по-силен Тръмп, трябва да поеме Белия дом на неговите години. Човек, бърни и той е на тия години бе човек. В смисъл, не може Тръмп да бъде президент. Байден, Тръмп на края на мандата си ще бъде по-стар от Байден в момента. С около 3 месеца по-стар. Го бяхме проверявали. Тръмп поне има акъл. В началото на мандата си, той дедо също имаше акъл. И можеше да говори, и говореше ясно, и мислите му се проследяваха. Това в момента е ужасяващо. Той от седмица на седмица става по-зле. Той няма да бъде президент по време на изборите. Той няма да бъде кандидат за президент на демократите. Гарантирам ви, невъзможно е. Той седмица на седмица става по-зле.
Може и RFK да изберат човек. Не могат да издигнат RFK. Демократите не могат да издигнат RFK. RFK е много по-десен от баща си. А те изборите кога са? Октомври? Ноември? Или октомври, или ноември, не съм сигурен. Явно властта тежи и на здравето. Нищо не тежи на здравето повече от властта, човек. Виждал ли си Обама в началото на първия му мандат и 8 години по-късно на края на втория? Погледни, погледни. Тоя човек 8 години по-стар ли? Тоя човек 8 години по-стар ли? Тоя човек 8 години по-стар ли? 8 години разлика ли е това? 8 години разлика ли е това? В смисъл, трансформацията на Обама е невъобразима. What an odd thing to say. I'm following the advice of my commander in chief, my of the chief of staff of the military, as well as the secretary of defense and our intelligence. Commander in chief, между другото, е президентът. Commander in chief е президентът, самия той. Да, me wondering who's Biden's commander in chief. Biden е commander in chief. Thanks. Thank you, Mr. President. I wanted to ask you about your you mixed up presidents Zelensky and Putin earlier today. And you now have sort of your key allies, including the British Prime Minister, the President of France, and the German Chancellor, having to step in and make excuses for you on that. And officials here are saying off the record that your decline has become noticeable. Hasn't this now, frankly, become damaging for America's standing in the world? Thank you. Did you see any damage to our standing in my leading this conference? Da. Have you seen a more successful conference? Oh, man. Actually, yes. This concludes... Respectfully, earlier you misspoke in your opening answer and you referred to Vice President Harris as Vice President Trump. Right now, Donald Trump is using that to mock your age and your memory. How do you combat that criticism from tonight? Listen to him. This concludes tonight's... Само едно нещо искам да кажа. Ма не знам дали е подходящо. Чай само да намеря късо клипче. Ето го. So he stitched up in the left hand doing all this. Oh, it's over! It's over, ladies and gentlemen! Предизборната кампания в САЩ в този вид приключи. Гаранция. Предизборната кампания в САЩ в този вид току-що приключи FF15. It's over, ladies and gentlemen.